Здравейте хора, аз съм Дими, тук с мен Емо играеме Bullet Party. Емо, какво да правя? Значи join server. Да. Join server. Join server, great. Чакай. Map name. Не. Какво да направя? Не пипай нищо. Чакаш. Сега просто да ти излязат. Player name Димитър Атанасов. No rooms created. Не знам какво става. Ето. Значи влезе в room name Първата? Тулио. Не, най-горе. Forest. Не. 1787. Добре. Това, join. Join. Rooms is full. Ами join в 1907. Спри. В 1907. Един момент. В 1907 година. Добре, здравейте. Върнах се. Коя година? 1907. 1000. 1907. Значи аз съм Тим Б. Добре, изчакай. Ето какво да правя сега. Тим Б. Избери Тим Б. Къде е Тим Б? Ето го. Сме един тим. Къде си ти? Ето те. Къде си? Димо. Ето го Емо. Видя ли ми името Димитър Атанасов? Някакъв. Убили ме. Сега какво да правя? Къде си? Димо. Как да разбера кой от моя кой? Димо. I don't know. Да. Спри, Фило. Ама виж. Аз те виждам, Емо. Тук не се пи. Аз ще го убия. Аз убих един. Я си към тази игра. Сори, ама. Ей, той отпит. Да, Димитър, чакай да ти кимна. Еми така се разбира, ако сме тим. Как? Ей така, просто клатиш. Така ли? Добре. Какво е това червеното? Ауч! Значи трябва да биеме, който ни падне. Би го то. Не, трябва този, който е без име отгоре да го бием. И къде е? Ако искаш ме последвай. Фак! И мен ме уби. Извинявайте. Да, наистина то нямаше име. Къде си? Да се събереме. Какъв е този пит? Емо, знам къде си. Изчакай ме. Ето те, Димитре. Димитре, ето те, аз съм зад тебе. Добре, аз сме, да. О, базука RPG. Аз взех RPG. Аз искам да намеря някой изрод и да го... И аз стой на място. Не ме удряй. Къде ми е живота? Аз качам нагоре, идваш ли? Нямаш живот. Идваш ли? След мене ли си? Да. Окей, аре. Някакъв ме стреля. Не знам откъде. Ето там. Къде? Бързо. Защо този ме стреля? Този от моя отбор. Имаше някакъв без име, ама избяга. Чакай ме, Емо. Добре. Айде, чакай ме, Емо. Ето ме. Айде, давай натам. Тук няма това ти ли си? Ти си. Ами ако пише... Аз тръгвам на някъде. Аз разделяме се. Окей. Take waypoint. Къде? Убиха ли те? Сега ще... 1553 килета има. Килт. Не знам как според нас. Сега ще го намеря този пич. И ще го убия. 1553, запомни го това име. Това дразнещо гадно име. О, майко, аз тям някакъв тъл. Не! Ето един пич, убих някакъв пич. Виж, отстрани Димитър Атанасов, килт плеер 411. И сега, виж, Димитър Атанасов, плеер 400. Убих още един 411. Убих го 2 пъти някакъв пич. Убих някакъв пич 2 пъти. Нали ясната игра? Не, после.
Не веднага. Молите ме, По-късно. защо тук Който плеер 553. Ей, сега ще го намерим той. Убих го. Аз вече съм убил двама пичове. Аз убих плеер 553. Да, отстрани го пише, чакай, ей това ще го махна, за да си видим кой е убил. Ето, не ме удряй! Не ме убивай. Здравейте, Коста! Нищо не става. Взимаш ми живот. Не ти. Алелуя, бейбе. Коста, е. Свърши играта. Не свърши, спря ни интернета. Ой, на мен ми спря. И мен ми спря интернет. Тъпи интернет. Имам един стак батерия. Искам да кажа, че на мен ми се реши интернет. Да, браво, да жив стрем. Аз имам 70%. Искам да ти кажа, че един много сладък интернета не се върши. Добре. Джойн. 1757. Чакай, коя? 1757. Ето го тук. Добре, джойнвам се. Чакай. Тима. Окей, чай да ми излезе. Ох, пак ли ми спря? Насрани. Аз съм Тима. Добре, изчакай ме. Не. Казал ли си с нашата... Да, ма то... Значи правим два скока. Чакай, сега аз ще изляза от Wi-Fi, за да може... Колкото... аз ще купя нов роутер, защото този не може да понесе повече. Ема не мога да вляза вече в Wi-Fi. Спря Wi-Fi. Не спря. Ей сега ще се свържа. Ей сега ще се върна. Хора, върнах се, пуснах 1527. Не, само 527. Не ми излиза. Добре, няма да сме в това лейфрум. Не. Влизам в 711, излиза ли ти? Не, той е почти пълен. Room name 1757. Излиза ли ти? Не, излизаме 1787. 434 излиза ли ти? 564? Да. Влизай. 500... Не, той е почти пълен. Влязах в някакъв... Влизай в 1907. И 1907. Бързо имат две места. Бързо, влизай. 1900. То ми изчезна. Влезо в 99. Не, чакай. 1471. Ето го. Ти влезе ли? Room is full. Стига бе, аз взех последното място. Добре. 434. Дай малко надолу. Ето го. Влизаш ли? Не. Ето го. Аз влизам. Join. Кой тим ще бъдеш? Тима. Айде, бъди Бъди А. Ти бели ще? Не, аз съм А. Аз съм А също. Тима. Аз почти влязох. И влезе ли? Да. Защо гледам на Кирило? Що някой ме... Аре, влезе. Къде си? Аз влязох. Ето те тебе. Идвам пред тебе. Кой ме стреля? Къде си? Аз ти видях току-що името. Стой на едно Някой ме место. стреля. Ще хода бавно. Не знам. Убиха ме. Тук има някакъв пич. Кой ме уби, кажи ми. Не знам. Плеер 138. Плей 138, да. Ей го букука. Уби го. Спря ми Wi-Fi. И на мене. Сега ще ти покажа в кой да джойниш. 1727. Аз си продължавам играта. 1727. 17. Добре, джой. Тима.
Тима, добре. Ти влезе ли? Да. Рум is full. Добре, като намериме рум, ще се върна. Ето те. Така, върнах се. Двоен скок за поздрав. Добре. Айде, продължаваме ли? Така, да. Айде тук да... Искаш ли да се разделиме? Чакай си вземи оръжие, ела. Откъде? Тука. Ой, това го искам. Къде ги видя? Имам снайпер. Къде си го взема? Цъкаш и това. И аз имам снайпер. Аре, аз тръгвам на някъде. Тим Б ни водят с 9 точки, ние сме с на една точка. Ами добре, тогава бъди Тим Б. Цъкни пауз. Не, продължавай си. Не, пак ще ни се скапе интернет. Ох, Димитър, ти си слязал. Чакай ме. Нали ти казах да се разделиме. Ето го Боклюка и ме уби. Намери някакъв руснак и Пънър Авзалов. Някакъв руснак. Ето ме, емо. Уби ме тоя. Аз го убивам. И той мен ме уби. Джойнах на същото място, където... Сега идвам и го пребивам това. Да, умрях. Къде си бе, Буклук, бе? Ето намерих някакъв пич и го убих. Не успях. Той ме уби. Тук, ето го, това е руснака, тук е руснака. Уби го. Не го убих. Той ли те уби? Да. Много е силен, нали? Той има базука. Нали? Ето го пича и пак ме скапа. Ето го пича и пак ме скапа. Искам някакви бакуци да убивам. Тук. Да, ето го пак, той ме уби. Ама аз го стрелям и той има бати и базуката. Някаква супер силна. Не, аз просто отивам и ги премачкам всичките. Тук е. Пак ли те уби? Тук. Убих го. Браво. Атила, Агриман. И той ме уби. Не. Аз тук виждам някакви педерас. Ейса, то го убивам. Къде изчезна? Умри. Тук някакъв пич имаше. Аз го застрелих в тъшака и на един удар. Тук някакъв пич имаше. Сам да не ме изплаши от някъде. Ето го. Не, това е мой човек. 220. Стой. Атила. Просто... Ема, стрелям го! Ще не мога го убия. Ето те, емо. Не, бе. Не мога. И аз. Един човек, един път сме го убивали. Един път. Аз обаче намерих някакъв пич и го убих. Yes. И още някакъв пич пак го убих. Значи 3 човека срещу мен и убих 2 от тях. Ама 3 срещу мене. Като ти казвам. И сам... ето те. Тук има някакъв. Ето ми го. Бе, това е наш човек. Къде? Къде някакъв ме уби? Дай мен. Атила. Кой друг да те... Тук имат базуки. Стрелнах го май, че убих. Атила, убих го. Аз го убих. Да. Само трябва да бягам сега да ето го пича. Изведнъж в гръб. Бой. Не, той е мой човек, ще го стрелям. Аз тук съм се скрил и сега ще стрелям, ако някой дойде. Обаче аз трябва да свършам клипа. Аз съм скрил. Сега почти свърши играта, спирам клипа, като свърши игра. После ще направиш нов, нали? Ще видим. Няма да излизаш. Ето го. Овцо. Къде ми избягат? Ето го. Убих го. Виж ли? Димитър Танасов, Кит, Ибрахим Агримян. Виждаш ли надписа? Някакъв пич уби някакъв друг пич. Не. И добре, това ще бъде за този клип. Чао.